се в центъра на Правец. Тук в родното си място Тодор Живков е посрещал много от световните лидери, като Ким Ир Сен, като Леонид Брежнев, като Фидел Кастро, Индира Ганди, Муамар Кадафи са преминавали тук по тази улица. Година са предоставени на Исторически музей Правец за експониране под формата на тази изложба. Керамична ваза, подарък от Едуард Шеварднадзе, който беше външен министър на Съветския съюз. Пано чиния, 1500 години град Киев, с символите на града, сервиз за вода, със сребърен оков от Полша, камбан от Сан Марино. Това са подаръци от балканските страни, ваза порцеланова от Румъния, чиния с автографа на Андреас Папандреou, който беше приятел на Живков и приятел на България. Тук подаръците са от Азия, има, разбира се, от арабските страни, от Сирия, от Израел, Монголия, Китай, разбира се, два макета на Тадж Махал, които са му подарени, един голям, който от планински кристал и един мъничък. Много изящни пана от кова на мед, от сребро. Ливански тют. Да, ливански шах. Всъщност сирийски шах. Всъщност за него нямаме точно, но много прилича на кутиите, които може и да е от Ливан. Много подаръци има от Япония. Това е старинно бойно макет на бойното снаряжение на самурая. Култура на кълбой от Мексико. Макет на Александрийския фар от губернатора. Това са подаръци от България. Разбира се, традиционните сервизи от кова на мед. Този специално се казва кукери. Копие на една от сребърните апликации от Летнишкото съкровище. Копие на сребърна чаша от съкровището в Букьовци. Тук говорим за подаръци, трябва да споменем интересния факт, че благодарение на Тодор Живков Правец се превръща в център на електроника. Тук е произведен първият компютър в България и първият електронен часовник. Компютъра е Правец 82. Заедно с елементите, които са изработвани в Стара Загора, Пловдив и Пазарджик, България се нарежда през 80-те години на трето място в света по производство на компютри и използване на електроника. Намираме се в Правец и, разбира се, пред родната къща на Тодор Живков. Както водата тече, така и историята се променя. Малото поколение почти не знае нищо за Тодор Живков, който е бил държавен ръководител 33 години на България. Това искаме да ви запознаем с неговата родна къща и с музея, с богатата експозиция на подаръци, които получава като държавен ръководител. Къщата е строена в края на 19 век от бабата и дядото на Тодор Живков, баба Маруца и дядо Христо. Изцяло е реставрирана 1974 година в този вид, като
се пресъздава късно възрожденския тип къщи, които са характерни за региона на Правец. Сиромаси. Бабичката, баба Маруца и дедо Ристо. Дедо Ристо с кончето си одеше като обикновен човек. Каза, че майка му помагала много. Майка му беше много добра, много умна. Много добра. Като тя беше също като Тодор Живков. Той на нея се име Да. майката. Да. Намираме се в приемната сграда, която е строена 1974 година, е била завършена. И сега тук се намират подаръците на Тодор Живков, които е получава като държавен ръководител от цял свят. Тези подаръци не са случайни, всеки един подарък е важен като символ на държавността и всяка нация показва своето най-характерно качество. В приемната сграда имало заседателна зала. Ето тази, която е с много интересни дървозби. А на тази маса тук са заседавали Тодор Живков и Министерския съвет. Тук са се вземали някакви много важни решения за държавата. А от тази голяма кръгла маса зад нея има една по-ниска масичка, където има един журналист, който е записвал това, което е трябвало. Както каза Тодор Живков, журналистът трябва да пише не това, което чува и вижда, а това, което трябва. А като човек какъв беше? Като човек беше много добър. Помагаше ли тук на хора? Помагаше не на хората, на цялото общество, дори и цялата държава. Той възстанови държавата, той направи всичко. Той през неговото време. Иде като човек, срещне се с това, викне това, комшията, видят и така нататък. Да се кажат, тук имат... Да каже, ако да се оплачат нещо, да кажат нещо и така нататък. От какво са недоволни? Еми да, има ли недоволство, няма ли недоволство и така. Пили сте си ракията с Тодор Живков, като комши?
Не сме. Не сте сядали така? Не сме седали. Не сме седали, че ми е неудобно да ида и той какво си. И такъв човек като него не може да се роди. Нали?